Здравейте, прекрасни дами! Добре дошли в епизод Женственост. За да не изпускате тези епизоди, може да се абонирате за канала, да сложите камбанка, за да ви известява, когато кача следващ епизод, било то в тази поредица за пламъци, близнаци и утвърждения. И също така имаме нова поредица за мъже, където говорим същите теми, които и за жени, само че насочени към мъжете. Затова, ако имате приятели мъже или на вашите любими, може да препращате видеята специално за мъже, ако се интересуват от тези теми. А като харесвате видеята, те достигат така до повече мъже и жени. Благодаря ви за подкрепата. Има ли търпеливи жени? Как се определяте вие? Дали сте достатъчно търпеливи според вас в живота си? Търпението е основно женско качество. Търпението не означава да не правиш нищо, но търпението означава, докато правиш нещата, които са нужни според теб, за да осъществиш това, което си възнамерила, да оставаш еднакво нежна, спокойна и пасивна и да изчакаш това нещо само да се развие и да се случи. Обратното на търпение е нетърпение. Когато една жена е нетърпелива, тя като едно малко момиченце в един супермаркет си представете, в който е пълен с бомбони и момиченцето иска да яде бомбони и тича нервно през всички щандове и препуска от бомбон на бомбон на бомбон на бомбон и в цялото това препускане първо забравя да се наслаждава, второ изпуска много ценни моменти от това, че може в самия супермаркет, примерно, да има някой, когото да срещне, специален за нея. Трето, се губи радостта и четвърто е, че жената по-скоро по този начин подхранва мъжкият си принцип. Защото когато една жена много се вкопчи да постигне нещо и постоянно действа към него, тя влиза в мъжки и то токсичен мъжки принцип. Ето защо, прекрасни дами, ако желаете да сте в женската си сила, която включва търпението, е нужно да тренирате как да ставате по-търпеливи. Ако сега ви помоля да седнете за 2 минути, да засечете на телефон неподвижно, с затворени очи, без да мърдате тялото си, според вас, можете ли да издържите толкова, без да помръднете грам, тялото ви да помръдне? Да станете невероятно статични. Правя съм това упражнение в продължение на 90 дни. Искам да ви кажа, че колкото лесно да изглежда, 2 минути са толкова малко, толкова са много, за да може тялото ти да остане статично. Защото когато седим, дори в момента, ако седите, може да се усетите. Вие мъртате я краката си, я ръцете си, главата си. Даже най-вероятно, докато ме слушате, правите и нещо друго. Когато обаче опитате с 2 минути на хронометъра засичате и след 2 минути хронометъра звъни, да не помръднете частичка от тялото си, а първите дни аз не издържах, не можех. Беше ми толкова трудно. Това го пробвах преди 4 години за първи път. Толкова трудно ми беше, че имах чувството, че направо ще скоча и ще почна да тичам в цялата стая. Самото самоограничение, защото това е практика, в която леко се самоограничаваш, за да може да после да обереш плодовете, е толкова благотворно и полезно, защото ти разбираш докъде си стигнал всъщност да бъдеш търпелива. 2 минути звучат много малко, но ако вие искате да се предизвикате и направите тази техника, но ако я направите не веднъж, а поне 1 месец да я направите, а сами ще разберете каква е силата и мощността на това да оставаме търпеливи. Стоите 2 минути, когато кажете засичам 2 минути, телефона може да извъни, някой може да ви почука на стаята, ако не живеете сами. Не помръдвате. Каквито и обстоятелства да се случат около вас, засърбява ви носа, самото ви тяло нещо започва, примерно кръка леко да ви боли от позата, в която сте. Не помръдвате 2 минути.
изключителна техника и упражнение. Не е за всеки. Това съм наясно, но вярвам, че ще достигне до някой от вас, която много й е писнало да препуска в живота като мъж, както го има този израз, нали, препускаш като кон, буквално, и има нужда от малко смирение. Има много други техники за търпение, но тази с тялото със сигурност може да ви покаже вие до каква степен може да владеете себе си, да владеете чрез психиката си физическото си тяло, тъй като психиката и ума управляват физиката реално. И по този начин много ще се видите докъде сте стигнали и, между другото, след като го направите, само че дълго време, после идва едно много голямо удовлетворение, защото свиквате. При мен в началото наистина беше много трудно. Много трудно да седя. Изключително се изнервях и после стана все по-лесно и по-лесно и по-лесно и после за мен нямаше никакъв проблем. Всяка сутрин, заедно с други ритуали, които в принцип сутрин си правя, включих това нещо с 2 минути и подейства изключително и благотворно. Много. Аз го правих 90 дни, защото според мен едно нещо, за да се затвърди в нас като усещане, 1 месец е малко. Но с работата ми с хора съм видяла, че всяка жена наистина е индивидуална и различна. За някой ще бъде достатъчно 1 месец, за друг 2 месеца. Лично аз, понеже обичам предизвикателствата и ако вие сте жени, които обичате да се предизвиквате, тогава е добре да го правите повече време. Резултата след едно такова предизвикване е много по-голям, отколкото ако го направите примерно 2-3 дни и после го оставите. Винаги силният резултат идва след някакво време, което между другото отново е търпение. Вижте колко хубаво тук се синхронира това нещо. Хем ще сте търпеливи 2 минути, хем да имате търпение да правите тази техника в продължение на 90 дни. И по двете категории ние работим за търпение. Ако имате нужда да пробудите тази сила във вас, силно ви препоръчвам, опитайте. Ако се чувствате нетърпеливи с децата си, ако сте майки, с мъжете, с колегите, с шефове, с хора, които работят за вас, ако се чувствате нетърпеливи с приятелите си, вие сте нетърпеливи към себе си. Една жена, колкото е по-търпелива към себе си, толкова по-търпелива е и към мъжете, към хората и към нещата, които се случват като цяло. Това се отработва. Особено жените, които са огнени, които обичат да действат и които имат такава огнена вътрешна сила. Да кажем, ако изходим от астрологията, имате повече в себе си Овен, Стрелец, Лъв, но не като зодия, а като архетипност. Но това не е предпоставка да не сте търпеливи. В зодиака, най-общо казано, Телеца се характеризира с търпение. До един момент, разбира се, но не е нужно да бъдете някаква конкретна... То се казва зодия, но всъщност е къде е слънцето ви в наталната карта, за да оправдаете това дали сте търпеливи или не сте. Търпението е благородно качество, което, независимо какви са архетипностите ни по астрологията, не е случайно намесвам това, защото аз самата също, когато дама дойде при мен на консултация, поглеждам наталната карта, тъй като имам познание в тази област и използвам и астрологията като част от моите инструменти. Но въпреки това, искам да ви кажа, че по-голямо нещо от астрологията всъщност е божественото в нас. И го дам това за пример, тъй като доста от вас примерно казват, аз имам повече огън в картата, затова не мога да бъда търпелива. Самата аз дори също имам най-много огън в моята карта и да, имаш много страст, много си жадна за действие, за екшън и така нататък, но това може да се овладее. Тоест огъня може да не става пожар, а да стане един постоянно такъв красив, поддържащ се плътен пламък, който да гори в тебе. Ти не спираш, но забавяш.
Търпението всъщност е да забавиш. Малко забавяш ходовете си. Малко забавяш и оставаш тук и сега. И сутрин, например, ако тренираш и спортуваш, преди това 2 минути просто си пасивна. И ето ти го баланс. Нямате баланс често в живота си, защото прекалено много се фокусирате в някаква представа за вас. Например, представата за вас, че сте огнени жени или жени, които много обичат да действат, и това нещо ви служи, то е прекрасно, но вие имате и друга същност. Винаги ние живеем в дуалност, в полярност. Винаги го има и другото. Мъжкото, женското, светлото, тъмното, топлото, студеното. Така че и бързото, и бавното също тук се преплитат. Ако имате проблем с това да оставате търпеливи към мъжете, да изчаквате, проблема тук е, че самите към вас не сте се научили да изчаквате определени събития в живота си и така нататък. Ако се усещате, че прекалено много търсите мъжете, вие им звъните, вие сте инициативни, вие сте нетърпеливи, кога ще ми звънат, какво ще се случи, тогава със сигурност имате това вътрешно предизвикателство да се научите да бъдете търпеливи към себе си. Най-вероятно може да забележите в ежедневието си, че препускате от задача на задача на задача на задача и не остава никакво време за вас. Това отново се тренира. Аз лично от години го тренирам и в момента имам много пасивни моменти през целият ми ден. Въпреки че аз работя и с хора, виждате какви неща прави в интернет, т.е. моята работа си е свързана с действие, с някакво отдаване на доста сериозна енергия, но това го равновесявам, като оставам много пасивна в определени моменти от деня и гледам да ги редувам пасивност с активност. Когато вляза в някакъв коловоз на няколко часа, да кажем, работа, задължително после съм си оставила някакво пространство, в което нищо не правя. Правя само просто каквото на момента дойде. Това е женското, според мен. Давам ви го за пример със себе си, понеже за мен самата беше изключително предизвикателство да тренирам това търпение. И се надявам с този епизод да помогна на тези от вас, които се намирате в същата ситуация. Може да има баланс, но трябва сред всичките ви задачки и закачки в графика да сложите време за вас. И такова нещо като няма да обядвам, имам хора, имам работа или сега бързам за някъде и не мога да си почина, не бива да присъства в живота ви, ако в действителност искате да развиете женската си сила. Има моменти, в които просто казвате не, не и не на хора около вас, на хора, които ви търсят, и оставате сами със себе си, да си правите такъв тип упражнения, по 2 минути да стоите, да правите просто нещо за вас, за да може да уравновесите тази енергия и тази природа. Това ще е много полезно на жените, които от вас обожават да действат. Тези, които не обожават да действат, едва ли това видео изобщо ще ги привлече. Така че се съмнявам, че биха го изслушали. Макар че могат да си вземат също неща. Другата крайност на прекалено търпеливите жени е, че няма никакво действие. Но за това вероятно ще направя друг епизод, защото тези пък жени имат нужда да развият мъжкият си принцип. Всичко е в баланса, реално. Всичко е в баланс. Вие може да ставате търпеливи, когато се усетите, че прибързвате към нещо. Помислете си сега за някаква мечта и за нещо, което по принцип искате да сбъднете в живота си. Обаче няма ли да се случи? Защо не се случва? Как не се случва? Тогава мантрувайте следното. Щом не се случва в момента, значи не е за мен в момента, значи не е за мен по принцип, или значи Бог ми е подготвил нещо още по-добро. Това е основен вселенски закон. Ако нещо в живота ви не се материализира точно както вие го усещате, че искате да се случи, тогава или това нещо не е за вас и Бог ви предпазва, като не ви го дава и избъдва,
и Вселената казва: не, моето момиче, прекрасна жена, има нещо друго за тебе. Другия вариант е да те чака наистина нещо по-добро, а третия вариант е: моля те, прекрасна жена, остани търпелива. Остани търпелива. Още малко и ще се реализира това, което сърцето ти и душата ти копнеят. Просто стани още малко търпелива. Повтаряйте си тези неща всеки път, когато вътрешно се усещате, че бързате, и ще видите как ще ви олеква. И от опит ви го казвам, просто смирението е търпение. Смирението, че в момента сме точно там, където трябва да бъдем. Заобиколени сме от точно това, от което имаме нужда. И към нас идва точно това, което е за нас. Ще излекува напълно душите, сърцата ви, живота ви и женската ви сила. Ако този епизод ви беше полезен и интересен, може да го харесате. Споделете го с приятелки, с които разговаряте на тема търпение. Благодаря ви, че разпространявате канала и съдържанието, за да може да достига наистина до повече жени, за да бъдем все по-осъзнати и все по-свързани с себе си и съответно една с друга. Ако имате нужда от лична вътрешна работа с себе си като жени, може да ми пишете в някои от социалните мрежи. Долу в описание съм сложила линкчета към тях. И също така абонирайте се за този канал, за да може да не изпускате тези видеа и съответно другите поредици. Прекрасни дами, погледнете се сега в огледалото, след като затворите това видео, усмихнете се на себе си и кажете си: аз съм търпелива жена, живея в красота и в любовта. Да бъде за всички ни.